Това ден продължава, уважаеми зрители, заедно с Цвета Рангелова, която е кандидат народен представител от партия Възраждане. Здравейте, госпожо Рангелова. На финала сме на предизборната кампания. Предстои вот в неделя на 27 октомври. Социология вече имаме на масата и тя ви отрежда така сериозна битка за второто място. А в съревнование конкретно с Продължаваме промяната Демократична България. А какви са вашите очаквания? Очакванията ни на първо място, към това са насочени основно усилията ни и в тази кампания, основно да събудим българските граждани. Искаме да има и се надяваме на по-висока избирателна активност, за да може действително да получим по-голямо народно представителство в следващия парламент, за да можем да осъществим политиките, които сме поели като ангажимент към нашите избиратели. Така че очакванията са ни в посока по-висока избирателна активност и съответно отреждането ни на челно място в Народното събрание. Данните на социологията сочат не само за вас, че трудно ще направите самостоятелно мнозинство, т.е. че ще имате достатъчно народни представители, но дори за партията, която поставят на първо място ГЕРБ-СДС. И общата равносметка е, че ще се търсят коалиционни партньори за създаване на редовен кабинет. Кои са възможните партньори за Възраждане? Единствените ни партньори, така както сме заявявали, откакто сме в политиката и няма промяна към днешна дата, са българския народ за нас. Така че политиките, които сме поели като ангажименти, които сме писали заедно с тях, защото ние така пишем програмите си за управление, слушвайки се в това какво очакват българите да се случи и да се промени в обществения ни живот, ще поставим на масата за преговори политиките, които сме поели като ангажимент и там, където имаме различия с партиите, различни от ГЕРБ и ДПС, защото с тях няма да отидем на преговори, нито бихме поканили тези две партии, ако сме мандатоносител на преговори. Не ги различаваме. ДПС за нас е една и съща формация. Които да, се категорично формираха. Това е една и съща формация, защото до вчера те наистина съществуваха като една формация, сега просто тя се разби на две престъпни фракции. С всички останали ще говорите? С всички останали ще говорим по политики и там, където имаме разминавания, те са основно по отношение на външната ни политика, бихме искали да се проведе референдум, за да може суверена да каже какво иска да се случи по въпросите, които ни различават, за да можем един път завинаги да затворим страниците на различията и да продължим напред. Смятам, че това е отговорните политици, които дават заявка за управление и то сериозна, а не просто само предизборна, биха постъпили по този начин. Дайте сега референдум за еврозоната само или имате идеи за други референдуми, които да бъдат проведени? Вие знаете кои са основните въпроси, които ни разграничават с така наречените евроатлантически партии. Един от въпросите е за влизането в еврозоната. Сега не бих могла да кажа с кое, разбира се, партиите, които ще влязат в следващия парламент, биха били на различно мнение, но за сега тези, които са ни известни, една от темите е еврозоната. Да, така, точно така. Другия референдум, който искате да правите? Премахването на базите на НАТО, които са разположени на територията на страната, вдигане санкциите срещу Руската федерация и преустановяване на помощите, както военна, така и финансова към Украина. И в този случай смятам, че е справедливо да питаме всички български избиратели, не само нашите, какво те мислят по тези въпроси, тъй като това са едни от разделителните линии, не само по отношение на политическите партии в Народното събрание, въобще в цялото ни общество. За да се затвори тази страница и да се продължи напред, смятам, че това е единственият демократичен начин да бъде получен еднозначен отговор. И в смисъла, в който бъде отговор, разбира се, една от двете спорещи страни ще отстъпи. Кажете ми сега за премахването на базите и този референдум, който искате да проведете. Той касае ли и членството ни в НАТО? И защо искате да ги премахнете тези бази? Да, касае членството ни в НАТО, защото, както си спомняте, не бяхме питани нито за това членство, нито за членството ни в Европейския съюз. Основна така линия в нашата политика е за по-широко допитване до българския народ, особено по въпроси, които касаят дългосрочните ни ангажименти. Защото заради членството ни в НАТО, което към неговата дата на участието ни в този съюз,
се приемаше добре от всички в обществото, в това число и от управляващото политическо мнозинство към този момент, защото всички си представяха, че това ще бъде действително едно подобряване в посока армията ни, техниката, военната и така нататък. Виждате, че нищо от това не се случи. Напротив, унищожихме на армията. Искате ли напускане на НАТО, да уточним това конкретно? Искате ли България искаме да напусне НАТО? Искаме да бъдат питани българите. Според нас членството ни в НАТО ни носи не толкова позитиви, напротив, негативи в посока унищожаване комплекта на армията ни. Разбрах. И техническите ни бойни възможности. Как тогава България да има своя... Как ще се оправим, ако излезем от НАТО? С армия, с модернизация, всички тези... Както се оправяхме преди да влезем в НАТО. Средства. Това, разбира се, няма да стане мигновено, но ще се Добре, случи по-етапно. Армията. Хващаме се за армията. Казвате ли в момента на българските майки да се готвят да изпращат синовете си на задължителна казарма? Нищо такова не казваме. А как ще се попълни недостига в армията? Армията ще се попълни такава и ще бъде в състав, така както беше преди да станем членове на НАТО. Няма никаква необходимост това да се случва с донаборна армия. Още повече, че аз не съм експерт по темата и вие сте наясно с това. Ма защитавате тя е обща теза на вашата формация. Вие давате позиция на формацията. Имате управленска програма, би следвало да сте наясно с това. Как се попълва българската армия, за да имаме ние... Както се попълва и в момента, тя да може да бъде и не донаборна, а платена, разбира се. Така че, но да бъде в достатъчен комплект, така че да отговори на мигрантския натиск, който става все по-осезаем и действително заплашва не само нас като първа порта. Тоест задължителна армия, задължителна казарма, прощавайте, няма да има. Няма смятам, да че се върне казармата като задължителна. Смятам, че това е несериозно да бъде обсъдено в рамките на едноминутно интервю във вашето студио. По-скоро това трябва да бъде широк дебат от хора, които професионално се занимават по този чудя въпрос. Се обаче, мога да ви върна по същия начин. Не е ли несериозно да се говори за това как България трябва да напусне НАТО, за да има собствена армия и да е извън отбранителния съюз и да се оправя сама и да охранява въздушното си пространство, пък да нямате отговор на това как? Ето, виждате ли, факта, че ние с вас двете сме на различно мнение по този въпрос, доказва тезата. Не, аз нямам мнение, аз ви питам. Най-логичното е да дадете изразявате конкретика. Мнение или поне така изглежда отстрани, или аз така го възприемам. И това доказва тезата, че е необходимо по тези въпроси наистина да бъдат първо добре информирани гражданите, да има един широк професионален дебат и след което да бъде проведен референдум, който да даде еднозначен отговор на този въпрос. Застъпвате категорична теза за напускане от НАТО на България и затова би следвало да имате отговор на въпроса, като напуснем какво правим? Ще правим това, което правихме преди да бъдем в НАТО и това, което даже беше залегнало и в програмата, бидейки и ставайки членове на НАТО, да модернизираме своята армия. Вие виждате, че не само не я модернизираме, напротив, тя е в изключително окаяно състояние. Средства има ли за цялата тази? Вие сметки правили ли сте колко струва това на България? Какъв е недостигът в българската армия? Това са въпроси, които наистина са доста сериозни. Би следвало да са ясни отговорите, за да се тръгва с толкова крайна позиция за напускане на НАТО. Сметки има, пари ще се намерят. Откъде? Сумите, тези, които пари изпратихме под формата на всякакъв вид помощи, финансова и военна към Украйна, бихме могли да заделим така, че да модернизираме и окомплектоваме собствения си състав. Сигурна ли сте, че това са в размера на средствата, пари, които ще бъдат необходими пари, за превооръжаване? За... Вие знаете и колко пари се отделиха за чертежи на самолети, които все още са на хартия. Така че, когато тези пари бъдат започнат да бъдат давани целенасочено и то за някакви смислени и реални неща, а не просто за пожелателни събития, които е възможно да не се случат, вярвам, добре. Ще спра до тук с тази тема. Очевидно няма и всички отговори от ваша страна за това какво прави България след напускане на НАТО, евентуално, за гледайки към вашата теза. Ние не знаем какво ще каже българския народ. Нека все пак проведем референдум. Но лансирате тази позиция твърдо. Вие не казвате да проведем референдум да питаме хората. Вие не, ставате напротив, на позицията трябва казвам, да напуснем НАТО, защото НАТО пропасти армията. Ние няма как да вземем самостоятелно еднолично това решение. Точно за това казвам, че това е един от начините, чрез които можем да преодолеем различията с останалите партии. Добре, финансова помощ и въоръжаване на Украйна. Това да бъде приключено като теза и смятаме, позиция. Смятаме, че първо това ни въвличане нужно и вземаме страна в един военен конфликт, който
по този начин не помагаме на мира, напротив, помагаме за неговото разрастване. А тук разсъждавали ли сте над въпроса кой ще говори и ще настоява в Русия за това тя да спре да се въоръжава и да поддържа войната в Украина? Вижте, това са въпроси, които касаят международното право. Със сигурност няма как да очаквате да ви дам конкретно име за това кой ще настоява. Има редица международни договори и организации, които се занимават с тези въпроси. Аз съм политик от България и настоявам моя народ да не бъде замесван по такъв начин, обслужвайки чужди икономически и външни интереси, вземайки страна и разгаряйки допълнително един конфликт, вместо всички ние да работим за мира по целия свят. Защото мира няма нито националност. Обаче, нито... вие самите не вземате ли страна по този начин? По какъв начин? На Русия, искайки вдигане на санкциите срещу Русия, да се спре въоръжаването и финансовата помощ към Украина. Руската федерация са провокирани от икономическите вреди, които нанесоха на българската и европейска економика. В число икономическите вреди за България? Не бих могла да ви кажа в число, но вие виждате... Защо? Говорите, че са големи тези икономически вреди. Кажете някакво число. Вие не виждате ли какво се случва с европейска... Вие не виждате. Не. Вие къде работите? В детска градина ли, може че ли не виждате? Може ли да не ме питате по този начин, защото работите, аз все пак имам уважение към вас? Вие работите в... телевизия, в която какви основно са икономически... занимание. Добре, разкажете ми, огромни, какви са икономическите... Вие виждате ли колко заводи затвориха? Поскъпването на енергийните източници, които така сериозно дадоха върху енергетиката, дадоха най-вече сериозно отражение санкциите, които ние наложихме върху Руската федерация. Разбира се, че водят до поскъпване на всички видове услуги, защото всичко е свързано с енергия, с заплащане на по-висока цена на електроенергия, което води, разбира се, до закриване на работни места. Виждате, в Европа цяла зима всички се отопляваха на максимална температура 18 градуса. Тоест, вие не говорите за търговския обмен с Русия, говорите за енергоисточниците. И за търговския обмен, разбира се, защото големи суровини аз нямам, защото, пак казвам, не съм економист и вие сте наясно с това и не знам защо не водим този разговор. Не, не съм наясно. Къде сте експерт? В коя област сте експерт? Аз съм юрист по образование. Юрист. Да. Със съдебната реформа какво ще правите? И с кандидатурата на Борислав Сарафов за временно, в момента временно изпълняващ, кандидатура за главен прокурор, номинация, която имаме. Нашата позиция е повече от категорична. Нито този Висш съдебен съвет, който е с отдавна изтекал мандат, има моралното право да произвежда този избор. Още повече, доколко той е легитимен, при положение, че имаме една единствена кандидатура на силно компрометиран човек, който в момента е разследван по касателство с аферата 8-те джуджета. Смятаме, че тази процедура трябва незабавно да спре или този единствен кандидат да оттегли кандидатурата си. Какво може да направите обаче вие по темата? Наясно ли сте? Има възможност да се съберат подписи, да се сезира Конституционния да. Съд. Такава инициатива ми е... поеха ППДБ. Известна ми е за тази инициатива, но тя до днес не сме търсени официално за подкрепа. Смятам, че ако бъдем потърсени, доколкото това е една възможност законова, от която трябва да се възползваме, с оглед на това да имаме произнасяне и на Конституционния ни съд, бихме я подкрепили. Но трябва да ви потърсят те. Ами, така или иначе, и техните народни представители не са достатъчно, защото тази процедура изисква наличието на 48 подписа, така както и ние не разполагаме към днешна дата с такъв брой народни представители. В следващия представители. Парламент бихте ли подели вие тази инициатива? Не е необходимо да има 5 такива инициативи, доколкото имаме обща цел и ако имаме единомислие по някой въпрос, ние винаги сме подкрепили всички Тоест, добри решения и предложения. Тази подписка. Разбира се, да. Вярваме, че това е правилен Добре. Начин. Три приоритета ваши лични, конкретни за тази надпревара, които споделяте на избирателите. Накратко, три неща, с които вие лично ще се захванете като кандидат за народен представител. Нещата, знаете, един от приоритетите на Възраждане е демографския проблем, който ние разглеждаме не само като през призмата на популистски предложения с еднократни финансови помощи за раждане на дете. Това е комплексен проблем за нас, който трябва да бъде пречупен и да бъде работен за, как да кажа, за проблемите на демографската криза. През икономическите проблеми, социалните, здравните, ако щете и образователни. Защото една от причините цели семейства да напускат родните си места и да населяваме, даже да преселяваме
няколко големи града на България, именно липсата на достъп до адекватно здравеопазване и не в посока неговото качество, а в посока липсата на здравни специалисти. Липсата на качествено образование. Знаете, в малките населени места конкуренцията не е толкова голяма, което автоматически води до понижаване на качеството. Липсата на възможности за посещаване на допълнителни курсове, реализация, както и липсата на възможност за младите семейства да получават кариерно развитие в малките градове, защото те са основно заети в работните места, които се разкриват, са заети в сферата на ресторантьорство, търговия, нещо, което за млад образован човек не е достатъчно, за да бъде, да създаде семейство на това място и да продължава да отглежда децата си. За нас най-важни са хората, защото без хора няма държавата. На финала имате възможност да кажете номера на вашата бюлетина. Номера на нашата бюлетина е 12 и се обръщам към всички български граждани в неделя да упражнят правото си на вот и да подкрепят Възраждане като единствената алтернатива за това България да бъде просперираща и независима. Успех ви пожелавам и на вас в предизборната кампания. Твой ден продължава след предизборния ни каш, уважаеми зрители. Отиваме към Министерството на вътрешните работи. Предоставя актуална информация за купуването на гласове. Всеки ден до изборния ден ще дават брифинги. Да чуем какво ни казаха на днешния. Ако искате, колеги, пуснете каша или след като чуем какво заявиха на брифинга, може би е по-редно.